кажа, че най-любимото ти е това, където го беше, което го държа. Да. Еми, задето макефиш, нали, и трейди с мен е честно, ето подарявам ти едно фри. Оооо, thank you. Няма проблем. А, виж, такова, и аз ще дам някакво разводно на дървето. Благодаря. Аз наскоро малко наскамнах, ама нищо. Какво ще скамнам? 1800 гифт. Иха, много скъпо. Аз съм ще 1200, ама... Гифтваш ли, примерно, ако ти дам оръжие? Да, разбира се. Колко най-много гифтваш? За колко най-много гифтваш? 1200, но имам 1140, трябва да изкарвам малко. Примерно за 50 оръжие? Добре, нямам малък, те са даже много. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. После, ако искаш. Да, после сега дай казвай какво да тренирам. Дай почваме с нокторното, защото вода. Това нокторно 144. Чакай една секунда, изчакай, само да се намаля. Така, какво е 144-ка? Ноктурн 144, фулбъл троли и със лотър, ако го видиш. Добре, значи 144-ка, така ли? Да. Мога да ти предложа ето тази 130-ка, тази 130-ка и тази 100... Не, тази 77-ка. Имаш ли е това уръжие? Това да, имам. Мога ми дропни с две такива или едно може там от другото. Зависи какъв пауър. Чакай, аз ще кажа. Мога да ти дам едно такова с лотър елемент, защото само толкова имам. И ще дам и едно такова. Чакай да го намеря. Един такъв снайпер. Това какво е пауър? И двете са 130. Добре. Знам, че това е. Нали не е хабено? Въобще на фулбота, знам, че това бях хубаво. Добре. Добре, искаш да тръгнем другите нокторната. Добре, още колко нокторната имаш? Още и три май. Търди. Мога да ти... 136. Ама виж, това ти покажа нещо. Едното нокторно е на половината. Една 136-ка. Значи не го искам, що ме на половината не го искам. Добре, 136-ка всичко му е пълно. Ма без елемента. Да, не го искам тогава. Само да те питам от колко време те имам в приятеля? Еми аз вчера ти пратих фен, защото добре разбира. Добре, разбирам. Окей, ами примерно за това какво е пауър каза, че е едното? Едното 136, ама искаш ли го видиш? Да, добре, 136, ама наполовина ли? Не, не, наполовина цяло, без с елемента, ама без елемента. Едно такова и едно такова, искаш ли? Имаш ли... те, не да се даде точно. Тези, как се казват? Simple. Сега ще кажа, имам 0 от тях. Добре, имаш ли чекай. Имаш ли Silver? Silver, имам 4 само. Добре. Имам такова на меле 129-ка с... не черна и така се казвам, не знам. Фулбатро с фулдорабилити. 129-ка, я? Това ли? Може да го видя. Да, така да. Да, вземай го, чакай съм ти ударя. Благодаря. Я. Най, сега ще предложа е тази 130-ка за него. Чакай да ти я намеря. Чакай, я чакай да видя дали е правилното. Добре, заповядай. Опа, виждаш как пуснах на машинка. Нищо.
такова. Добре, сега искаш да също така някакво оръжие, където мога да ги тренирам. Candy Corn, Full Durability, Full Gold Rose. Това е почти Full Durability. Това е Full Durability, само три от тях са лилавите, не знам как се казват. Перкове са. Ясно, паркове. Тази 130, която е с сини неща и енерджи. Този снайпер Full Gold Rose с енерджи. Те не са мотиви подължи за някакви неща, които ти решиш. Не, вземи си го. Кое ти е любимото оръжие, само питам? Любимо? Като име? Джанкото, Нокторното и това. Това ми е най-любимото. Я стой тук. Къде? Там. Аз имам един уяк 130, като пиша, че ти харесва. Чакай да ви. Не искам да го намеря. Искам, че те идвате от бита на това. Чакай, ето. Ти нали кажа, че най-любимото ти е това, където го беше, което го държи. Да. Еми, задето макефиш, нали? И трейдис мен е честно. Ето, подарявам ти едно фри. Оооо, thank you. Няма проблем. А, виж. Такова, и аз ще дам някакво оръжие, ако ми дървето. Благодаря. Такова, може ли да тренирам някакви мелета или ако имаш някакви сайдове? Мелета, ами аз мога да крафтвам 130 мелета. Виж, ете оръжие са 130, не, чакай. Кой искаш от тези три? Искам това най-отзаде и ей това за примерно за две мелета 130. Окей, сега ще дропна нещата. Е, тези две мелета, виж, чакай да ти дропна и още едно такова същото. Може ти дам още две SMG-та. Не ми трябва, да взимай си ги. Е, тези двете. Колко ти иска, бени? Кое е такова? Не, виж ли е такава 130 или нямаш? Имам 142 такава и мога да ги крафтвам. А може да крафт 130. Не, нямам 130 такова. Но мога да ти предложа примерно за тези две оръжия една 142 такава, ако искаш. Добре, съгласен съм. Добре. Чакай, можем да проверя какви са перковете. Общо, на едното съм научи перковете. Може да добавиш още една, примерно, още едно. Добре, значи това където и това. Добре, става. Идвай. За ще проверя, защото те са повече от едно оръжие, нали? И са, нали, такова. А аз имам от тях вече. Виж и перковете. Добре, аз от това оръжие, рангър, мога да си направя колекция. Окей. Коса, така. Има една 130 снайпер, който мога да стреля през цели с енерджи. А това, където ми го дропна последно, използвано ли е много? Не, нито трите не са използвани. Добре, ясно, значи знам кое си ми дава. Ето, заповядай. Еми, мисля, че само това може да трейдим. Приятели, надявам се клипа да ви е харесал. Оставете един лайк и се абонирайте за канала. Това беше от мен. Чао, чао!